Здравейте! В това видео ще покажем как се влиза в двата сервизни режима на Samsung Galaxy Tab 10.1. Моделът е известен още като P4 или P7500. Първото нещо, което трябва да направите е да се уверите, че сте изключили таблета напълно. За целта задържате копчето за спиране на таблета и запускане, избирате Power Off и потвърждавате това, че искате да изгасите таблета. Пълното изгасяне на таблета се характеризира с вибриране, което току-що се случи. Следващата стъпка е да задържите бутона за намаляне на звука, който е този, който е по-близко до бутона за пускане и спиране на таблета. След като го задържите, натискате бутона за пускане на таблета. Ако всичко, което направихте до сега е правилно, ще се появят ето тези две икони. Режима, който в момента пресветва, е режима, който се използва, когато искаме да свържем таблета с Odin или така наречения Downloading Mode. А другият режим е Android System Recovery. В случая ние искаме да изберем Odin Mode, затова трябва да натиснем бутона за усилване на звука или така наречения Volume Up бутон. След като го натиснем, се появява ето този екран, който ни пита дали сме сигурни, че искаме да влезем в Odin Mode или Downloading Mode или не. За да потвърдим, трябва да натиснем Volume Up, както виждате тук, а за да спрем тази команда, трябва да натиснем Volume Down. Потвърждаваме с Volume Up. И както виждате, излиза Downloading мода и съответно ни изписва, че очаква да свържем таблета с USB кабел. Преди да свържем таблета, трябва да сме сигурни, че сме пуснали Odin 3. Прозореца на програмата изглежда ето така. Как да свържем таблета? Много просто, все едно, че ще го зареждаме, само че трябва USB кабела да е свързан към компютър. Пускаме, т.е. свързваме таблета и ако всичко мине наред, ще се появи нов ред, който ни казва, че таблета вече е свързан с компютъра. След като сме рестартирали таблета в Downloading Mode и сме го свързали с Odin, следва да флашнем нашето Custom Recovery. Това става като натиснем бутонът AP и изберем файлът recovery.tar.md5. Виждате, че тук се появиха няколко нови реда. Най-важният е ето този, който казва, че всичко е наред с recovery-то и може да пристъпим към флашването. Важно е да са избрани само двете опции Auto Reboot и F-Reset Time. Нищо друго не трябва да е избрано тук. И след като сме уверим, че това е така, трябва просто да натиснем бутона Start. Виждате, започва процедурата по флашването. Всичко е окей. Може да разкачите таблета. Просто извадете кабела за зареждане и сте готови. Ако искаме да влезем в другият режим, т.е. Android System Recovery, или в нашия случай Custom Recovery, трябва първо да изберем тази опция. За целта трябва да натиснем бутона за намаляне на звука. Виждате как опцията се промени. След което трябва да натиснем бутона за усилване на звука, за да изберем тази опция. Изчакваме. И ето, че вече сме влезли в нашето System Recovery, което всъщност е Custom Recovery, което вече сме инсталирали чрез Odin 3 или чрез стоковото Recovery на таблета. След като вече сме инсталирали Custom Recovery to Clockwork Mode и сме влезли в него,
идва ред на процедурата по инсталиране на карнела. Първото нещо, което обаче всъщност искате да направите е да изчистите таблета, т.е. да му направите wipe. Това става от опцията Wipe Data /Factory Reset. Отгоре, както виждате, ни пита дали сме сигурни, че искаме да направим това. Тъй като това е Touch Recovery, се налага малко да скролнем. И ето е опцията, която трябва да потвърдим. Всъщност аз няма да направя това, защото вече съм го направил. И ще се върна обратно. След което трябва да изберем опцията Install Zip from SD Card. И след това Choose Zip from SD Card. Важно е да поставите зипът, който съдържа карнела, директно в паметта на таблета, а не в някаква папка, защото така по-лесно ще го намерите. Скролваме надолу. И както виждате, ето тук е зипа, който съдържа карнела. Избираме го. И единствената опция, която трябва да изберем е, че потвърждаваме, че искаме да инсталираме този zip файл. Аз отново няма да го направя, просто защото вече съм го инсталирал. Ако всичко е минало добре, трябва, когато влезете в настройките на вашия таблет, в информация за устройството, версията на карнела да изглежда по този начин, по който е показано на снимката. Благодаря ви за вниманието, пожелавам ви успех!